Хубаво. Аз правя всичко, не ми помагаш. Искам да помогна, да. Сега го разбъркай, ще трябва да сваля якето си. Искам да го разбъркам хубаво. Добре. Може ли? Да. Добре. Чувствай се удобно. Да. Искам да покажа на Сисеро, че съм невероятна в разбиването на мента. Слагам я вътре, стривам я. О, да, трудя се здраво за оценката. Сигурна съм, че Мишел няма да одобри, че си свалих якето, но не мога да го направя с него. Бивате? Старая се. Да, работила съм в ресторанти. Сериозно? Преди да родя децата. Имам 2 дъщери, сега са тинейджърки. И аз имам 2 дъщери. О, чудесно. Да. Невероятно, на колко са? 16 и 14. Да. Това е чудесно. Добре. Добре. На здраве. Така е. На здраве.